Здравейте, аз съм Марска ОБГ, а това е началото на една нова поредичка, където аз съм се добавил единствено минимап. Не знам да се пишете млакът е само един, но както и да е. Имам също и купена игра и затова имам скин. Сега нека да създадем новият свят. Ще се казва една секунда. Така, след малко мислене, реших така да се казва. Света ми няма да слагам бонус чест, нито да читвам. Да, това мисля да са настройките на света и да започваме. Ще ползна докато генерейт на света. Така, света беше успешно създаден. Ето ми го скина. Да, ако случайно... Да, виждам, че не съм го довършил. Както и да е, ще се оправям извън епизодите. Сега, не мисля да ви затормозявам с скучното събиране на дърво или на камък. Може някой епизод да има майнинг, но да, не искам да ми затормозявам с такива скучни неща, затова направо ще скипна това скучно събиране. Така, щупих дървото. Сега трябва да се направя бета инструментите, началните ми инструменти, които ще са една брадва и една кирка. За другия епизод няма да има тази тъпа сива страна на ръката. Идеята за скина ми беше да съм наполовина робот, наполовина човек и горе да се получи. Не гледайте, че има хъп по средата, съм Марска ОБГ, но като... Не знам, просто изглеждаше като хиро, нали, герой. Да, схващате. Не мисля епизодите да са някакви по половин час, мисля да са около 10, 15, 20 минути. Защото едва ли на някой му се гледа 30-минутен епизод как събирам камък или дърво или си... Не, да се строя къща не е чак толкова, но... Да. С кое се активираш? Не мога да разбера... Опа. Да, вестите, на която играм 1.10.2. Забравях да кажа, въпреки че вие би трябвало да сте видяли. Само да видя. Една секунда. Ще се видим след малко. Така, след като мисля, че оправих един малък лак. Да, малко по-добре. Да продължаваме. Казах, че няма да събирам, но не знам какво да правя от началото. Мисля също да снимам и на това Assassin's Creed Revelations с BG Patch. Защото ще е по-интересно за вас да четете субтитрите на български. Както и по-лесно, да. Както и за мен. Нямам храна. Фак. Мисля, че намерихме... Както и да е, за какво снимам координатите, като си сложих минимум точно заради това, но... Аз мисля да пренощувам в тази пещера, защото не намирам овци. Между другото, както може да видите на мапа, показва какви животни има. Даже мисля, че всички ентитета. Ето тук. Къде беше дупката? Къде беше дупката? Ето. Аз само да видя на какво... Да, на нормал. Отначало ще играм на нормал, но после ще преминем на хард.
в момента, да, на обяд е. Логика. Само да видя как да си... Само да видя как да си гледам минимапа. Waypoints. След, че се сбъстава, да. Се сбъстават waypointовете. Да. С хъст го махам. Така зумвам. Zoom in и zoom out. Телепорт ли? Това няма да го използвам. Никаква. Ето. Разкеле. Лава. Аз не съм го пускал на Large Biomes, но ми изглежда твърде голям. Твърде голям байом. Не. Окей. Ако не сте виждали игло, ето. Виждате за първи път. Не. Сигурен съм, че ще има вътре. Лего! Бе! Много добър. Бе! Печка. Много добре. Много добре започва всичко. Намерихме легло. Но само да не се удавим под водата. Така, намерихме легло. Намерих къде ще пренощувам. Има крафтинг. Всичко си има. Печка има. Сега, доколкото знам, трябва... Трябва да има начин да слезем по-надолу. Яко! Супер! Вилангер! Кактус! Мисля, че знам къде ще пренощуваме. Може да се направя вилангер. Добре, мисля, че знам къде ще пренощуваме. Аз разбира се, после ще си взема... Аз разбира се, после ще си взема само да... Ще си взема тези неща и може би не точно сега или в другия епизод, но със сигурност в третия епизод ще се преместим от тук. Мисля да не си използвам ябълката за този виледжър. Нещата, които бих искал да взема са този чест. Горе искам да ги взема. Това. И това ще взема. Така. Поне намерих къде да пренощувам. Радвам се, че са го добавили в Майнкрафт да намираш рандом такива иглута, защото трудно се намират овце в сноубайама и затова вероятността да си направиш легло, когато си в голям сноубайм, както съм аз в момента, е много малка. И добре, че аз наистина помагнах на това игло. Ще го обзаведа с една здрава врата. От желязо, да, логика. Правя изцяло дърво, но има желязо. Логика. Да оставим всички тези ненужни за сега материали. Имам някаква храна. Не е много. Малко ще покопаем. Забравих. Една секунда. Така, мисля да събера изхъбя една такава кирка и една каменна кирка и ще се върнем тогава. Чао. Така, изхъбих кирката. Мисля в следващия епизод да покопая. Мисля, че в момента точно нощи ще преспям. И... да. Това ще е за този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Киборчо и до скоро.
Ра.